Днес отбелязваме денят на най-сладкият летен плод – динята. По този повод най-големите производители на дини в област Ямбол, земничани, намалиха цената на килограм. На Световния ден на динята и цената на пъпеша е празнична. Решихме цената да е 1 лев на пъпеша, да си привличаме клиенти. Доверяваме се всяка година на едни и същи клиенти да са доволни и така най-вече на това държим хората да са доволни. Тунджанци и граждани на Сливен не пропускат да се възползват от празничния ден и промоционалната цена. Защото са много вкусни, са хубави. Скоро аз съм от Сливенския район, тук идвам по работа и за това взимам от тук дини. Онен ден взех 4-5 дини, голяма сладост, голяма водност, така, всичкото е точно. И защото знаете, че тук са произведени? Да, а не да ходим по борсите да взимаме на хората буклуците. Когато динята е озряла, опашката е суха. Това казва, че ето тук, казва, че реколтата е готова за консумация. Пращи. Тук и тук. Сигурате се, кое пращи повече, динята или главата? Не можах да усетя, но почти едното и другото не озрели. А динята е озряла между другото. В село Зимница се отглеждат дини и пъпеши на над 26 хектара земя.